Много добре. Музикално оформление, момичка. Киногледаш цял клип, нали? Да, да. Хепи бърнер му изтери. Ма пей да бе. Не ще. Бъди ура, ще пее. Мой му качиш и в скайпа, нали? В фейсбука. В бибокс. Бокс. Красо, ще дойдеш оттатък да изсвириш една мелодия набързо. Искам само да те видят, моля ти се. Как няма да е, бе? Айде. А аз продължавам между другото с снимките, без да прекъсваме клипа. То не е Айде. стояло, стоя яки. Давайте. После се върни, защото има резката. Давай, ще свириш оттатък. Няма, ти пред магазина ще почнеш да свириш и ще отворим да влезеш. Давай, че няма време. А пред магазина почни да свириш. И ще влезем с бойна крачка. Чакай, Румен, иди. Чакай, ще натисна пауза. Ай, Пешо, вари му отваря и да влиза с бойна крачка. Чакай сега. А? Ули. Виж как свири бе! Браво! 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 Красо, айде че пийте и дядете, как да й чувала? Как ли го вкарвате? Само за една минута. Той падна от заря долара. Аха, не може. Ела такова нещо ли си чувала, ела? Долар къде е паднал? Ето му заре падна. Айде ще такова, да си нещо ли? Браво, браво.
свърши работа. Браво! Браво! Ще имате сериозна проблема тук. Ай, ма сега Ще причава. случайно може да го вкара тук в този дитко и да го прати в... Много благодаря, господин Парев. Благодаря за поздрава. Благодарим за участието. Желаем ви успех.